щете едно време да правиш баница, мамо, не прави. Защото сега Дарито ще помага. Какво ще изложиш? Ще сложа сладко, песто, окун. Лукум, не лукум, мамо. Окуна. Лукум, с мък като мамо. Така ли се меси, баба? Как го месиш ти с ръцете? Така, мамо, така. Има да стане на Лана, какво брекли? Бисвитки. И на Иланка месенето стане ли хубаво? Ами тя изяда ли и не? Да. С тестото ли? Когато се Да, изпеква. малко чулката, мамо.